Това е кратко демо на система за контрол на достъп. Ето, виждаме, че вратата е заключена. От някакво мобилно устройство влизаме в web панела на приложението и ето сега може да видим в момента само. Така, ето това е на самата електронна брава, която работи на прост принцип. Когато се подаде електричество, палчето се прибира и вратата се отключва. Като има таймер, който при отваряне на вратата след 5 секунди се заключва автоматично. Но иначе може да се направи и ръчно. И това. Взето много просто. Много прост принцип.